в при жълто-черните именно от Левски, но пък в нито един матч за първенството не застана под рамката за сините. Само единствен двубой за него в официален матч. След трите си двубоя тук на своя домашен стадион инкасира три загуби. Годен Дунгала. Кой финтове на Дунгала? Бризова. Дунгала. Ще стигне Дунгала за топката. Блокира с тяло от Цветкович. Няма нарушение. Се завърна в България с жълто-черния екип и намери своето място. С тяло Милош Цветкович гардира Дунгала. Имаше посягане с израелския Аждот. Той така и не се осъществи. Бе оставен извън групата за днешната среща. Има ли удар с лаката тук на Панайотов? Не с лакът. Футболистите в жълто-черно да сложат край на тази негативна серия тук на собствения им стадион, а пък ако край на тази поредица дойде срещу успех на Левски, какво по-хубаво от това. Левият краен бранител се е включил в атаката. Вутов за Мапуко. Мапуко обича подобни свободни пространства на хубава мощно отдясно. Мапуко срещу Серкан. Вече двама около Мапуко. Той продължава да владее. Мапуко от малък ъгъл. Бяга Обертан навън. Върна сега към Прохаска. Прохаска отново търси Обертан. Обертан успоредно подаване 1-0 за Левски. Чело на Левски. Сега отново в момент, в който Левски по-малко атакуваше, позволи домакините на Прохаска и Обертан да разиграят. И в крайна сметка централният защитник Давид Ябонски се озова в прегръдките на своите съотборници. Бе забравен от абсолютно всички. Давид Ябонски. Пак Панайотов. Давид Ябонски спира си на гърди. Паса с пета към Прохаска. Наблюдаваме това присъствие в жълто-черно в тази зона. Тодор Неделев отдясно. Обича да влиза навътре и да шутира с левия крак. Неделев, ето го и удара. И щеше да има голова добавка. Вутов. Вутов атакува през центъра. За момент Йордан Минев се опита да го изведе от баланс, но успя. Габриел Обертан отляво. Тази атака на Левски може да е опасна. Обертан. Влиза навътре Обертан. И все още Обертан владее. Пас за Цветкович. Дали той ще шутира оттам? Прави го спасяване на Чворович. Толкова дълго задържа топката и никой не се умя да му отнеме. Сега обаче Цветкович отнема пред крака на Неделев. Центрира Цветкович. Удар с глава. Тя си гол за Левски в първа лига. Видяхте как Пламен ще се умее да изравни резултата. Ъгов удар. Центриране. Вяра с глава. Рикошет. Тодор Неделев. Подаване на Тодор Неделев. Увисна като че ли за момент Александър Любенов. При падането той бе закачен от полуспорлета на Ботев. Било е, че по подобен начин бива по 2 на 6 от ЦСКА. Тогава обаче жълто-черните бяха взети с своята еврокампания, като вече няколко минутки играта не бива подновявана. Серкан. Панов. Тодор Неделев. Удар с левия крак на Тодор Неделев. Кошмарна грешка на Александър Любенов. 64-та минута. Резултатът е изравнен. 1-1. Ето че тази пауза се отрази негативно на вратаря на Левски. И още веднъж продължително разиграха в тази зона жълто-черните. Панов подаде към Неделев. И той без да се замисли отправи топката. Тя бе точно в обсега на Александър Любенов. И изглеждаше лесна за отразяване. Но не би. Тодор Неделев лекува. Сините страдат. Резултатът е изравнен. Грешка в изнасянето на топката на Ботев Пловдив. Габриел Обертан в наказателното поле. Обертан! Греда!
колко бързо щяха отново да възстановят водачеството в резултата си, и ако Габриел Бертан бе намерил очертанията на вратата, топката мина покрай Чворович. Но левия страничен стълб спаси Ботев. Не се... Мики Орачев. Центриране на Орачев. Прохаска сваля с глава към Серджио Буш. Сега обаче топката не стигна до него. Дунгала с петака Марин. Мигновено Марин центрира за Вяна. Вяна уводява топката. Връща с пета. Възможно за Ботев. Болдив пълен обрат. 2-1 за Ботев. Лъчезар Балтанов с първия си гол във вратата на Левски в своята кариера. Анов карва за 2-1. Вижте сега паса на Дунгала. Лазар Марин от пейката влезе. Свеж. Мигновено потърси центрирането. Вижте се с какъв прием от източните изкуства. Бойни дори Вяна свали топката към Балтанов и той бе безпощаден. Ботев Левски 2-1. В 4 мача, последните си 4 мача, Левски не беше допускал попадение. Левски се втурна напред, обаче се оголи отзад. Дунгала преодолява Яблонски. Той се връща. Пак Дунгала. Пореден финт. Няма дуспа. Помощ се налага за Дунгала. Протегне своя крак Яблонски. Десния крак на Яблонски. И последен съдийски сигнал. Ботев Пловдив стигна до пълния обрат и победи Левски с 2-1, след като Давид Яблонски откри за гостите в 26-та минута. В 64-та Тодор Неделев изравни след грешка на Александър Любенов, който сега е един от най-нещастните хора в България. Лъчезар Балтанов в 77-та минута донесе първата домакинска победа на Ботев Пловдив от началото на сезона и едва втора от старта на шампионата в първа лига.